Сам, убежи, тръгвай! Идва! Моя майка. Снимай бъдещите си, това ти е бъдещия треньор. Новите собственици са тук. Нека да чуем за какво става въпрос. Става. Каква е договорката? Пари под масата. Пари под масата. Сумата после. Добре. Си нарисувам емблемата на панелка. Чай, че изпусна гола, бе. Дай да върви! Дай, бе. Саме отчапе! Ники! Браво, бе! Играй. Яшо, пази играчите! Колко за стига? Спокойно я теглиш на стан. Кажи. Аре, говорете му, бе. Що се откаже, Пепи? Фал ще та, бе. Бий го! Чиста дуспа, видях тук. Чиста дуспа, каза президента на Дирбеге. Ще зумнеме съдята да видиме. Ще видиме гузна ли е физиономията на съдята.
То ти видя ли Кърдаков? Стига, бе, сваляте на земята, бе! На земята, бе, хора! На земята, бе, стига сте дигали, бе! Браво! За първи трябва да платиме цена. Това е цената. Браво, Василе. Цеци! Вия ти не дай да влезе вътре. Вия ти, Николай да влезе вътре. Това беше неформално към програма в 5 месеца. Колко вече Цецо! Цецо! Браво! Браво, Кета! Чакай, бе, не мога да правя! Вика ти с чего си се тук? Иване, бяга! Не съм добър оператор явно, защото изпускам важните моменти. Абе ти верно, що не ходиш насам на тампа? Защото, братле, скичи... Ай, влези на терена за близък план така. Братле, ти знаеш как се правиш, аз... Къде знам... Така съм дошъл ритъм футбол. Ти що не го правиш, защото това го приказва. Не го подава на защитник. И тук разочаровани фенове на Юнайтед от великолепният удар по вода.
Не мога да улавям положението. Много хвала. Мляко, смет. Али! Браво, Петко. О, не ставам за оператор, бе, човек. Заклеям се. Ма не, защото гледам матч и изпускам положението, сещаш се. Не гледам в това. В камерата. Какво направи в 2,5? А? 2,5 какво направи? Играхме някакъв смешен матч. Тук на 10-та минута имаше 4 контузени футболисти. Бахте, нали за нищо не е този матч, просто се направи. Да, ама те нещо се напрегнаха тия момчетата от тази група. Потника не си огледа? Верно не си огледа? Реално наистина. Най-смешно това Абе, една минута се облича Потника. Потник, който има просто потник. Не е нещо по-специфично. Но не, вкарат си главата през рамото. И накрая отиде един, и му го служи върта. Дама. Браво, бе! Отзад, Цето! За това се, Цето! Прибирай, не се обясняй! Ти попал, бе. Аре, свири, бе! Той си признава и той пак и над. Да, защото ме да разбира. Майното на момчето си признава от вашия отбор очевидно и той... Какво, Ице, какво? Какво казваш? Ице, какво? Кажи нещо за съдията, 2 думи за съдията, може ли? Не искам да кажа, защото Господин това, Якимов. което мисля от 6 до 8 месеца. Ужасно. И сега да видим две. Петко, Петко. Кажете нещо за Петко, Много добър, наистина. Защо не подава правилно? Дебелото момче ли? За дебелото момче ли говорим? Трябва много да пресаднеш пред футболата. Ето, снимам корема в момента. Разучава. Кажи нещо и за Дани. Да, кажете нещо и за Дани. Не искам. Кажете. Просто ме набие. Кажете нещо за Дани. Много е гаден. Ето, може да се видите и да го кажете. Изпуснам гол. Втори гол за това! След малко ще изкарам Калица. Ще пратя там царата. Просто не върви. Тали, поне има точно, може да учи както да влезе вътре. Не може да спира от това. Банко години е ляв, Царата и централни игра ще. трябваше да купи цял сезон. Значи това няма. Толкова си решил това да няма нападател. Иначе ние не можем да му караме. Бе, майка му дева, бе! Стига, бе! Дани, направи поне една дуспа с червен картон, бе! Стига, бе! Петко, покривата! Аре, дил! Не мисля.
Какви неща правим, бе? Какви неща правим? Абе, тръгни му биво, бе. Си, бе, добре би тази, бе. Добре би, бе. Ей, сърата ли му тръгва? Гледай главата. Ай, ето! Браво, бе! Сърате! Знаеш, загуби вели криеме запис. Професионалната смяната на добрия треньор винаги вади най-далечния води. И малко стъкнен дом. Дай се, Рати! До десетия ти бъде казано, че трябва да решиш това Юршо на сила, се цъпка на смърт. Това става 12 минути. 12 минути. Значи Юршо на Сърате! Сърате! Тали! Тали! Ела! Тали! Тали! Ела, бе! Ела бързо! Сърате! Сърате! Ела тук! Ела бързо! Тали! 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 Ела, двамата! Двамата! Минава с централен защит. Банка да смени отляво, Тали минава отпред. Тали! Отпред! Минава! Тали! Отпред, казах! Няма да биште! Отпред! Отпред! Пепи обаче вика като... Сега са му срязали ръка. Бил Столов една трупашката с двата крака на прева. Идеална е, враче. Пепи! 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 Абе, това чуване, бе, мати. Пепи! Ела малко! Някакво време на атака да ще ти идва, бе. Бе, спрял играта сега, Торин. Виж, че спрял играта. Но му кажа, че тази отпред. Да се разминат. Какво става да играе от малко по-отзад, по Пепи? Пепи! Пепи! Дали е нападател вече! Не бе, Пепи да играе на път, тази да играе на глупо. Дали! Добре. Стара, Тали! Това само Пепи са бързо. Значи минаваш ще крилото, Пепи да мине напред. Ти обаче напред. Пепи, напред. Ама Лъчо да мине от дясно, няма смисъл. Лъчо, ела тук, бе. Пепи се играе в средата. Майка! Майка назад. Айде да гол, айде да гол. Аре, Ванка, спри се! Айде, Майка! Ема, защо се путате? Безмислено се води си от топ. Пето, що не го атакува начин? Пеца, айде бе, Пеца! Тринайсе.
Нищо трябва. Аре, Варе, искате тази топка, бе! В центъра ли чух? Балчев град в центъра. А никой нямаше в центъра. Аре, искате, бе! Какво се криете, бе? Ева. Айде, що е централен защитник? Явно в атака. Айде, да, точно е един гол. Ма, братле, то това време горе-долу е сега. Трябва да поемеш. Аре, как ще мине през това, бе? Ма стига, бе, не могат двама го затварят, ето тук и топката минава по тъча, бе. Стига, бе, това не е сериозно. Как ще досили прекрая нещо да се скапича да пригуташ? Нещо толкова е като чичили. Това бата кара 9 гола в Златната лига и всички от цялото пинята. Ей, това на Лъчо, как нямаше да влезе? Пеца, бързо! Момчета, време малко риск, остават малко минути атака и това е са. Най-големият жок е сама стоп. Ице, влизай! Ице, влизай! Мога да се разпишеш с глава. Защото ако влезе веднага Пепи ще се знае, видим какво прави долната терена и е такива работи. Смисъл, който ще смисъл не че имам претенция да влезе. Изчивай, бе! Точно ти ли ще кажеш, бе, бат? От целият терен точно пъти! Това се едно така нещо, защото пиеш бира, е мил майка. Пески така. Друг да го каже, то къде го бутна, Дани, нали, защото... Абе, момчета, някой! Пеца! Пеца! Застави пред вратаря някъде! Ти вътре, какво значение има? Аре, Пепи, айде! Идва! Аре, бе. Абе, пичове, един човек скача, бе! Вие нормални ли сте, бе? Абе, един човек скача, бе! Вие луди ли сте, бе? Никола!